какво се случи във Варна през изминалата седмица? Какви проблеми възникнаха в нашия град и как бяха решени те? Вие гледате коментарната рубрика на телевизия Черно море, седмицата през обектива. Започнала е процедурата за избор на изпълнител на високоскоростното трасе, което трябва да свързва кварталите Владицово и Почивка. Поръчката е на стойност 30 милиона лева, като при изграждане на BRT ще има цялостна реконструкция и на основните пътни артерии. Това заяви кметът Иван Портних пред журналисти и допълни по отношение на ремонтите в града. Категорично полагат се абсолютно всички усилия Варна да посрещне туристическият сезон в един наистина добър вид. Единствено 3 март, тъй като там знаете, че обема на работата е огромен, ще бъде завършен към края на юни, което си и всъщност в графикът на този булевард. Знаете, че подменихме всички подземни комуникации, което безусловно удължава срокът на ремонтите, но пък това е важно, защото това, което се прави като настилка, не би следвало след няколко седмици или месеци да бъде разкопавано заради аварии в подземните комуникации. Началото на ремонта на тротуара пред сградата на Руското училище беше даден от кмета Иван Портних. До края на месеца се очаква да бъдат подменени плочките пред входа на учебното заведение от към кръстовището на улица Братя Миладинови и професор Държавин. Директорът на училище Александър Пушкин Светлана Илиев заяви, че е писал 2 докладни записки до Община Варна за тежкото състояние на инфраструктурата около училището и за опасността от инциденти. С асфалтиране на повредените участъци започна изграждането на трасе за велосипедисти в участъка край езерото от местността Карантината до Аспаруховия мост в едноименния квартал. Ще бъде използвана вече съществуващата там алея. Крайбрежната алея вече ще може да се ползва само от велосипедисти и пешеходци, като зоните за движение ще бъдат маркирани. Достъпът на автомобили ще бъде забранен. Чудесно ще бъде просто. И не само тая, може да се продължи до цялото, в Аспарухово целия плащ. Където е. Друго, какво да ви кажа? Радвам се, че са запушили поне дупките наскоро. Проектът, разработен от инженерите в дирекция устройство на територията в района Аспарухово, предвижда велоалеята да е над 2 км. В момента работиме в по 2 насоки, където търсиме начин да направим връзка с централната част на града. Единият вариант е през Аспарухов мост, който е по-трудни и по-сложния вариант. А другия вариант, по който работиме, е чрез хидробус, който от Аспарухов парк да се минава по вода до морска гара. Хидробусът е вариант, който районният кмет се надява да бъде осъществен скоро. Част от планираните дейности в оздравителната програма на Варненската професионална гимназия по машиностроение и транспорт вече са изпълнени. До края на годината трябва да се изпълнят всички останали, за да може училището да съществува и следващата година. В противен случай ще се премине към оптимизация на училищната мрежа, съобщи началникът на регионалния инспекторат по образованието Венцеслава Генова. Тя заяви, че за училището има утвърден план прием за учебната 2014-2015 година, но все още не се знае дали ще бъде изпълнен. Ще се разбере, когато мине националното външно оценяване за 7-ми клас и започне кандидатстването. Има утвърдени паралелки, но дали ще има кандидати зависи от решението на родители и ученици, коментира Генова. Тя заяви, че за училището е изпратен одитен доклад до районната прокуратура, като са налице нарушения. В началото на годината при проверки на инспектората беше установено, че значителна част от учениците не ходят на училище, както и че има такива, които са записани, получават оценки, а в същото време живеят в чужбина. Венцеслава Генова съобщи, че част от учениците вече са върнати в класните стаи. Тя коментира още, че учебният процес не върви и че директорът се опитва да затегне дисциплината, но вече не на учениците, а на учителите. Варненските медици ще излязат на протест на 15 май от 12 до 13 часа пред лечебните заведения, в които работят. Това е в рамките на деня на протест на европейските лекари, съобщи за Черно море председателят на районната колегия на Българския лекарски съюз във Варна, доктор Светлин Митев. Подобни протести ще има по същото време и в други градове на страната. Медиците ще носят символите, унифицирани за всички сродни европейски организации, лентички с знамената на съответната страна и Европейският съюз, както и специални протестни значки. Решението е взето на приключилия преди дни извънреден 60-ти събор на съсловната организация. В крайна сметка се получава така, че масата пари, която се върти в системата, е малка. Тя е поне 20 пъти по-малка от масата на човек от населението, която се върти във Франция, примерно.
И оттам нататък вече следват другите проблеми. Формират се цени на медицинските услуги, които не са съвсем реални. В специална декларация се казва, че българските лекари подкрепят категорично исканията на европейските си колеги за осигуряване на средства за гарантиране на качествено здравеопазване за всички европейски граждани, прекратяване на корупцията и на репресиите срещу лекари, достойно заплащане и достойни условия на труд за всички лекари в България. Преди дни на пристанище Варна-Запад стана инцидент. По време на товарене на сода, плаващият под молдовски флаг кораб Мохамед Ейч се наклони силно към кея. Във вторник министърът на транспорта Данаил Папазов инспектира кораба. Той коментира, че създадената ситуация е резултат от грешка на екипажа. Първо, кораба има почти няма баласт. Второто е, че е с много малко гориво и благодарение на това е получил статичен крен, който много трудно се оправя сега. Според всички експерти, критичната точка е мината. От тук нататък ще се оправят нещата, но те са дълъг процес, защото много внимателно трябва да се взема баласт, да се проверят всички системи на кораба дали работят. Очаква се в сряда до края на деня да бъде възстановена нормалната дейност на пристанището, което търпи загуби. В момента там не се правят никакви маневри и много кораби чакат на рейда за обработка. Има известно забавяне, поради това, че целият западен басейн е затворен заради кораба Мохамед Хаш. Респективно ние ще направим своите изчисления. Възложил съм на колегите и на юристи да направят всичко възможно, така че да потърсим своите права заради претърпените загуби. Данаил Папазов е категоричен, че няма екологична опасност за района. Горивото в плавателния съд е малко и всичко е добре затворено. Взети са необходимите мерки да не се допусне разлив. Храмът, чието изграждане е започнало на Димитров ден 2012 година с водосвет, носи името Свети Димитър. Година по-късно, отново на Димитров ден, строителството е приключило, иконостасът е разбован и са поставени иконите. Храмът е изграден изцяло от варненска фирма, след което според каноните е дарен на Българската православна църква. В неделя, след освещаването на храма, ще бъде даден курбан за здраве. България е една от страните, които може да пострадат сериозно, ако бъде спрян транзита на газ от Украйна, коментира министърът на външните работи Кристиан Вигенин във Варна. Другият риск, който според него съществува в момента, е разпадащата се украинска икономика. Има реална заплаха от финансови проблеми, въпреки споразумението с Международния валутен фонд и българския износ страда от това, добави Вигенин. За първите месеци на тази година вноса, т.е. износа за Украйна е спаднал между 50 и 70%. Всъщност Украйна е един от нашите сравнително големи търговски партньори. Може би данните за намаления български износ общо за първото тримесечие, ако не се лъжа, около 7% бяха изнесените данни. Струва ми се, че се дължат основно именно на осложнения пазар в Украйна. Налагането на икономически санкции е изключително крайна мярка, която би навредила не толкова на Русия, колкото на Европейския съюз. Ние имаме изключително обвързани икономики, подчерта Вигенин. Той припомни, че единствените мерки, които се предприемат в момента, са включването на личности от Украйна и Русия в забранителния списък за пътуване и евентуалното замразяване на банкови сметки на територията на Европейския съюз. Това, което е особено удовлетворително при одобряването на Варна за един от четирите български града, борещи се за приз за Европейска културна столица, е, че успяхме да победим Бургас. Това ни дава възможността да бъдем единствен представител на Източна България. Това заяви от трибуната на зала Пленарна сър Робърт Скот, консултант на проекта Варна, кандидат за Европейска столица на културата 2019. Една успешна кандидатура, а именно спечелването на домакинство на Европейска столица на културата, е същото както да си домакин на Олимпийски игри. Позитивните последици от това остават през годините, т.е. те се усещат през следващите години и десетилетия. Робърт Скот присъства на тържественото заседание на Общинския съвет, на което бяха гласувани тазгодишните награди Варна. На 5 септември ще стане ясно кой от четирите български града е станал победител.
Кметът на Варна Иван Портних се срещна с извънредния и пълномощен посланник на кралство Швеция у нас. На срещата, която се състоя при затворени врати, са били обсъдени възможностите за задълбочаване на добрите отношения между Варна и Швеция. Иван Портних посочи възможността за размяна на добри културни практики, тъй като културна столица на Европа за 2014 година е град Умео в Швеция, а Варна е един от четирите града в България, който е в надпреварата за културна столица на Европа през 2019 година. На 16 юни на посещение във Варна ще бъде генералният директор по търговия на Швеция. В рамките на това посещение ще бъде организиран икономически форум, в който ще участват представители на бизнеса и неправителствения сектор от Варна. Вярвам, че това ще бъде наистина една сериозна стъпка към задълбочаването и установяването на още по-продуктивни взаимоотношения. Нейно превъзходителство Хелена Пилсас Алин изрази радостта от посещението си във Варна, като спомена, че и друг път е била в града. Според нея голяма част от шведските туристи посещават българското Черноморие и има потенциал за развитие на туризма и увеличаване на посещаемостта им във Варна. Много се радвам, че тази година България за първи път имаше възможност да участва в туристическото изложение в Гьотеборг в Швеция, където се представи както вашия град, така и целият регион и се надявам вие да продължите да участвате на този престижен форум. Една от целите на тази среща беше обсъждането на предстоящото посещение на генералния директор по търговията на кралство Швеция. Убедена съм, че това ще е една много успешна визита и чакам с нетърпение икономическия форум на 17 юни, допълни нейно превъзходителство. Подготовката за изпитите при седмокласниците е по график. Системата е напълно готова. Това заяви министърът на образованието, професор Анелия Клисарова при посещението си във Варна и допълни, че е организиран реда за събиране на абитуриентите в изборния 25 май. Събрахме се една голяма група с представители на Централната избирателна комисия, на Министерството на образованието и кметовете. Всички проявиха разбиране, че няма да разваляме празника на децата в никакъв случай и че ще се направи всяка община всичко възможно, така че абитуриентите да се чувстват в най-щастливия си ден, много щастливи. Ангажмент е на кметовете да решат къде да се срещат абитуриентите. Категорично, защото всеки кмет познава своята община най-добре. Професор Клисарова допълни, че върви работата по стратегията за образование, в която са разписани перспективите пред младите преподаватели и ще бъде внесена на заседание на Министерския съвет тази събота. Десетки хора се присъединиха към публичното четене в нощта на литературата във Варна. Любовта към словото ги събра под дърветата в градинката на Севастопол. Там в продължение на часове се чуваха четящите им гласове. В четенето се включиха актьори, журналисти и писатели. Сред участниците е и младия писател и драматург Иван Димитров, номиниран за наградата Стоян Камбарев за 2014 година, носител е на приза Поет на София за 2013 година. Поезията не е някакъв... Тя е един жанр, който според мен човек не може да се насилва и когато дойде, докато просто така е изисква повече труд по някакъв начин. Инициативата за публично четене е международна. Във Варна се осъществява от младежите от група Аморфа, Франкофонския център и община Варна. Имаме една селекция от различни автори от цяла Европа. Не искам да фаворизирам никой от тях. Те нарочно са направени по този начин. От България мога да кажа, че имаме трима автори, които са включени предварително. Това са Силвия Чолева, Марин Бодаков и Асен Атанасов. Ние специално поканихме Иван Димитров. Нощта на литературата е част от събитията в подкрепа на кандидатурата на града ни за Европейска столица на културата през 2019 година. 20% ръст на туристите от Беларус у нас се очаква през тази година. Това стана ясно при първото официално посещение на беларуски дипломат във Варна, посланникът на Република Беларус Владимир Воронкович. Той се срещна с заместник кмета Пейчо Пейчев, с когото обсъдиха възможностите за сътрудничество в сферите на културата и бизнеса. Воронкович съобщи още, че очакваният ръст на туристите може да е по-висок, защото много от гражданите на Беларус притежават шенгенски визи. Ще има повече полети на туристи от Беларус до Варна и Бургас, а през юни ЖП връзка между Минск и Варна, съобщи още посланникът. Той е категоричен, че гражданите на Беларус не срещат проблеми при пътуването си до България. Миналата година са издадени 140 000 визи за беларуски граждани, посочи Атанас Попов, почетен консул на Беларус у нас.
Проект за меморандум за създаване на връзки на приятелство и сътрудничество между Варна и виетнамския град Да Нанг предостави Ле Дък Лю, посланник на Социалистическа република Виетнам, по време на среща с кмета на Варна Иван Портних. Дипломатът и военното аташе на азиатската държава Ле Дък Лю бяха придружени от министъра на транспорта Даниил Папазов. Една изключително ползотворна среща, на която обсъдихме възможностите, традиционно доброто сътрудничество между България и Виетнам да прерасне и в едно подобно сътрудничество между град Варна и град Да Нанг. Профилите на тези два града са много сходни, защото Да Нанг е пристанищен град, а също така с силно развит туристически сектор. В сферата на транспорта няколко много сериозни теми обсъждахме. Едното е обучението на кадри за ръководители на въздушно движение в учебния център в София, да е види. Второто наемане на български пилоти и обучение на виетнамски и български пилоти в нашите частни школи, които са в София. Посланник Ле Дък Лю обясни, че интерес към Варна е бил проявен от управата на град Да Нанг по време на посещение на българската делегация, водена от премиера. Ще се радваме, ако започне активно сътрудничество между двата града, защото те са най-красивите в България и Виетнам, допълни той. Следващия закон за бюджета на Национална здравноосигурителна каса трябва да се преструктурира ресурсът на здравната каса, да се спести от финансирането за лекарства и медикаменти за сметка на болничната помощ. Това заяви във Варна министърът на здравеопазването доктор Таня Андреева. Все още не е правен анализ какъв дефицит ще има бюджета на касата. Това се предвижда и по закон да се случи и след първите 6 месеца на годината и разбира се, в зависимост от това как върви изпълнението на бюджета, да се търсят механизми, за да няма никакъв риск болниците да не получат финансиране за изработената си дейност. Министър Таня Андреева заяви, че основен проблем е неплащането на здравни осигуровки. Според нея е необходимо да се облекчи пакетът от услуги, който касата предлага. Ще се преразгледа и постановлението за лимитите. Най-вероятно това постановление ще претърпи промени най-малкото заради факта, че в момента очевидно има неизчистени текстове, които притесняват лечебните заведения. Но тук само ще припомня, че миналата година положението беше в пъти по-критично, тъй като бюджета на касата през септември месец беше на нула. Министър Андреева допълни, че изразява пълна съпричастност към протестите на лекарите и като медик, и като министър. Кметът на Варна Иван Портних направи първа копка на нов корпус за две яслени групи към детска ясла номер 11 Иглика в квартал Трошево. Корпусът за яслените групи ще бъде за 50 деца. Това е част от политиката и приоритетите на администрацията, каза Портних. Знаем, че много млади семейства в действителност изпитват сериозни затруднения. С вътрешни оптимизации напомням, че успяхме да разкриеме 600 места допълнителни през миналата година. Тази оптимизация продължава и през тази година и с новото строителство съм убеден, че този въпрос във Варна ще бъде решен. Предстои да бъдат открити две разширения на детски градини в близките дни. Ще започне строителство на нова детска градина, допълни Портних. Проектът за новото пристанище няма нищо общо с ромите в Максуда и трябва да се спре с спекулациите по тази тема. Това заяви транспортния министър Даниил Папазов минути преди да се качи на борда на кораба Атанас Димитров заедно с членове на правителството, начало с премиера Пламен Орешарски. От морето министър-председателя се запозна нагледно с идеята за новото варненско пристанище. Интермодалният терминал ще бъде разположен на юг от джапе релсите, като по този начин ще заобиколи района на Максуда във Варна. Бъдещата инфраструктура може да бъде финансирана с европейски средства, предназначени именно за изграждането на връзки между интермодалните терминали. Изграждането на новото пристанище ще струва около 300 милиона лева. Срокът, в който може да бъде завършено и пуснато в експлоатация, е около 3 години и половина. Започнало това, че проектиране ще отнеме около 9 месеца.
18 месеца ще са нужни за изграждането на Кейовата стена. След обиколката с кораба Атанас Димитров, министър-председателя Пламен Орешарски и министри от кабинета бяха посрещнати във Висшето военноморско училище Никола Янко Вапцаров, където им бяха представени два морски тренажера. По-късно през деня премиерът се срещна с представители на бизнеса във Варна. Няма пряка заплаха за националната ни сигурност във връзка с усложнената ситуация в Украйна. Това сочат анализите на Министерството на отбраната, каза министър Ангел Найденов при посещанието си във Варна. Нашите анализи и нашите оценки показват, че няма непосредствена заплаха, съответно не виждаме и опасност за сигурността на страната в този момент, което означава, че не виждаме и потребност от искане за допълнително разполагане на сили и средства на нашите партньори на наша територия. По-рано през деня министър Найденов беше посрещнат с тържествен военен ритуал пред щаба на военноморските сили, след което се срещна с командването и личния състав на флота. По-късно министър Найденов посети терем Керезе, флотски арсенал Варна. От загуба в рамките на първото 9 месече на миналата година, предприятието вече е с положителен финансов резултат, като само за първото 3 месече на тази година имаме двукратно увеличение на приходите. Министър Найденов присъства на представянето на нови тренажери във Висшето военноморско училище Никола Вапцаров и на награждаването на курсанти и преподаватели за високи постижения в учебния процес и научната дейност. Това беше всичко по-важно през изминалата седмица във Варна, белязана от редица политически събития. Ние от телевизия Черно море ви показваме новините такива каквито са. И след като ни очаква една изборна седмица, бихме искали да завършим с една мисъл на великата Маргарет Тачър. В политиката съм заради конфликта между добро и зло, но вярвам, че накрая доброто ще възтържи.